Въпрос от AY. След година ми предстои пенсиониране. В България съм, имам период в Испания от 2005 до 2012. Да пътувам ли до Логроньо или Нуи ще свърши работата? Това е един от най-често задаваните въпроси при международните пенсии между България. Истината е, че дори да пътувате лично до Испания, международната процедура почти винаги пак минава през България и Нуи. Ако подадете документите в Испания, те пътуват от Логроньо до Гранада, после до София и чак до Нуи по местоживеене за потвърждение на стажа. Тоест, подаването директно. Много важно е заявлението да бъде правилно попълнено. Трябва да са написани правилно. Ние номерът, Número de Seguridad Social и личните данни, както са били в Испания. В международния формуляр обикновенно е достатъчно. Испания ни е Número Seguridad. Когато документите стигнат до Испания, те проверяват всички котизационес по ние номера, а не само написаните дати. Испания трябва да получи българските периоди от НОИ чрез формуляр 5000, за да изчисли международния коефициент на пенсията. От личен опит има много случаи на международни пенсии между България и Испания. Най-важното е правилно подадени данни, коректен НИЕ и правилен Seguridad Social номер. Последвайте страницата ми за още полезна информация.